Здравейте! Аз съм Мартин Киряков. Искам да ви поканя на 21 март от 6:30 в литературен клуб Перото на представянето на книгата «Формите на любовта». Автор на книгата е моята майка Ирина Кирякова, която е психотерапевт и автор, а илюстрациите и корицата са направени от мен. Книгата «Формите на любовта» като жанр е психологическа литература, но написана по доста достъпен начин и също така съдържи стихотворения. И нали, както вече споменах, и илюстрации. Илюстрациите са в стил цветна графика с цветни мастила са рисувани, което беше нова техника, която аз изпробвах. Ние за втори път с майка ми работим заедно по книга. Предишната е книга «Любовта намира начин. Психотерапия на ежедневието». Също направих илюстрациите за нея и корицата. И така, това събитие ще бъде на 21 март от 6:30 в литературен клуб Перото «Формите на любовта». Също така на въпросното представяне на книгата аз ще изпълня и няколко песни. Тъй като аз се занимавам и с музика, занимавам се и с актьорство и с режисура. Завършил съм художествената гимназия, надфис, режисура за драматичен театър и сега карам бакалавър, екранна режисура. И си мислех сега да ви изпълня кратка версия на една моя песен за финал. Песента се казва When I Made Her Laugh. There was once a love of mine, beautiful and kind. Now she's living far from here. Yeah, but we were once so and you see, this love of mine, she was a kind of a blue girl. Sometimes I think of her and how we shared the whole wide world. Sometimes hard to touch, with emotions made of glass. But the times I made her laugh, now they really split my heart in half. When I made her laugh, when I